начината от земеделска работа и кончая с космонавтика. Един от уважаемите космонавци е Петър Васильевич Люленов. 50 години е проработил в селското стопанство, започвайки като тракторист, после бригадир на тютюновъдческа бригада и председател на колхоза. Последните предпенсионни години работи в Гагаузията като началник на селско-стопанското управление. Мога смело да кажа, че аз съм щастлив човек. Аз живях трудно време и прекарах много. Щастлив съм за какво? Ме родили и ме възпитва хубави родители. След ме намерях хубава жена, съженихме по любви, преживяхме с нея 48 години и, к съжалению, тя днеска я няма. Имам два сина, дето днеска ме уважава като баща и да ги считавам съм щастлив. Но най-голямата моята част е, аз всичката жизнь работа. Аз не си представлявах един ден без работа. И това беше главната моята мотивация. И кстати, тя послужа, аз начинах да пиша книги. В момента авторът има 10 книги, в които са отразени съдбите на отделни хора, епизоди на епохата. Въз основа на неговото повествование лежат реални факти и конкретни хора. Всичките му разкази са обединени с любовта към родното му село Кортен и към близките си хора. Аз ми тук много приятно в хората, защото толкова време правите с тях и те за мене са като родни братя и сестри и са много като хора хубави. Разцвет, развитие на селското стопанство, социално-икономическия подем на селото се свързва с името на Владимир Степанович Паскалов. Той е роден в съседното село Твърдица, но посвещава живота си на Кортенце. Когато той ръководи селското стопанство, в Кортен колхозът е бил милионер. Вече е на пенсия, Владимир Степанович остава да живее в село Кортен и се явява председател на съвета на кооператива, председател на българската община в Сарафийски район и председател на съвета на ветераните в Сарафийски район. Той споменава, как в 1977 година Кортен се започват да благоустраиват своето село. Начало се завиждаме тук от сочетре дървета, завиждаме йогтите, серебристите от Сочи. Остальната синката, зелен, дете виждате, розите, все синката. Остальното, дето го завиждаме, синката от Сочи, с материал го завиждаме, да го посадим и да бъде в дальнейшем, да бъде селото действително да выгледи красиво. Много първоначално се теряеше, се губични тук и салата, като правихнаха към водото и начина да ни пипа никой и начина селото да се възражда, да става по-красиво и по-хубаво. И затова селото 3 пъти заема почетно място в республиката по благоустройство и екологията. 2 пъти заема първо място, 1 път зае второ място. Ако ще сравним с другите български села, село Кортен ми се казва, че е най-красиво. И по месторазположението, и ми се казва, че тук човек най-добри в България. Защо така смятате? Защото съм работил в всички български райони. И в Калово, и в Чедър, и в Таракли, и в Каменка, и в Кишиньов. Съм се срещал с разни българи. Даже покойният господин Морзаков, художествен ръководител от Твърдица. Той ми казва, Федя, казва, направя голяма грешка, ще минава да работя в Твърдица. Казва, тук са съвсем другите хора, по сравнение с Кортенце. Колко често на вас ви се отдава да идвате в родното си село? Но искам да кажа, че не е на толкова често, колкото би съм искал да попадам в село. Имам тук къща, родителския дом ми остана тук, имам брат, сестра, племянники, другари, еднокласники. Разбира се, че искам по-често да бувам, да се срещам с тях, да се разберем как валят работите, но за съжаляване не сега се получава. Но се надявам, че преди малко време може даже ще приема решение да се върна да живея в Кортен. Село Кортен за своите 180 години остава като българското кътче в Буджака, тъй като се запази народните традиции на своите предци.
Тези красиви български празници откриват златната колекция на рубрика «Живи традиции» в нашето предаване. Обичаите по лазеростен са женското съответствие на полидарските и първакарски обичаи мъже. А лазерските песни са изпълнени с покрияща любов и женитба, за плодородие, здраве и семейно благополучие. За всеки член от семейството лазерците подбират песен, която съответства на възрастта, семейното и социалното му положение. Дори стари хора, гледайки лазерците, припомнят по тези години, когато и те са участвали в живи български традиции. А за да ги запазят в наши дни, в село Кортен големи усилия прилагат местна администрация и работещите на Дома на културата в възраждане на колоритна култура на своя народ. Какви празници запазени са тук в селото ви? В нашия дом култура начина се от новата година. Новия год мисля, четенка се начина народни празники. Рождество Христово, Бабин ден, те традиционни празники, Лазарки его днеска проведахме. И Димитров ден. И тези празники имали на заслужени хора, заслужени духовой, детска група танцевальна. И своите сили си правим концерти на тия праздники. 1944 година, на решението на Втората световната война, значи, когато бяха създадени първи условия, ще речем за какъвто културен достъп, от които хора му нямаха дотури. Беше избран един селски дом. Селски дом, значи дом култура, както го нарича в него време, но и по него време, естествено, хората им показва кина, него, което беше крайне голяма рядка беше. Конечно, не може да се ограничат с това малката къща на той голямото село. Естествено, стана въпрос с втория типов дом култура, който беше направен 1964 година. Беше введен в експлоатация и смятам, че хора, които идват от направление на творчество на нашите селяни, именно да се развие своята си самобытност, беше и създание хорова колектива. До сега продължава да работи женски хор в село Кортен под ръководството на Иван Степанович Градарски, който живее в съседното село Нови Троян, български район Украина. В репертуара на хора са повече от 100 песни, сред които има стари български народни и песни в обработка на Иван Степанович. От 15 години хорът запазва званието си образцови и продължава да взима участие във всички най-главните културни мероприятия в селото. По време на честването на 180 годишната на село Кортен идваха много гости. Основно са българи от различни села и градове на Молдова, където живеят техните сънародници. Районното управление от град Караклия, ръководителите на български обществени организации, от Кишинев българското посолство и бюрото на междуетнически отношения. Сред гостите
постоянно живее и работи в България и през цял живот се занимава с история. Аз без Кортен не си мисля моето духовното възраждане, така че за мен Кортен е моят символ, моят живот. От колко години преди не сте идвали в Кортен? Де-факто всяка година аз идвам тук, защото тук бяха, докато живи моите родители, братя, сестри, роднини, племенници и така нататък. Целият род е тук. Аз вчера донесах последната ми книга за родът Станчеви от нашето село, който наброява 189 човека за 200 години, 68 семейства, 96 мъже, 93 жени. И 9 поколения Станчеви вече живеят тук, в този Кортен, които са преселени от България през 1830 година, точно 180 години от това. Михаил Станчев е роден в Казахстан, в депортираното семейство от село Кортен. Учи в Харков, където остава да работи в система на българите. Стига до заместник на град Харков по международни въпроси. После избира пътя на дипломатически отношения и става политически съветник на украинското посолство в България. В свободното от работа време той пише книги. Да, 12 книги има монографии за известни политически дейци от българската история. И сега конкретно работя върху трипълния проект, който се казва Българите в Руската империя, Съветския съюз и страните на ОНД. Първият том вече излезе. Това са статистически сборник, който дава представа на база на официалните преброявания, къде колко българи има по бившата Руската империя. Искам само да подчертая, че в Русия, в Руската федерация, от 89 административни териториално образование, в 87 живеят българи. Само два района не живеят. В Северен Ингушетия, Егино-Буретински район и Кутска ССР. Но вече и района го няма, защото, както аз ще кажа, няма българи, район няма смисъл да. 180 години село Кортен отбеляза на широко. Организацията е извършена от кметството и с голямо участие на днешния кмет господин Атанасов Георги Степанович, който откриваше тържеството в залата на Дома на култура. Бяха поздравени с грамотни подаръци ветераните на селото. Богатството на Кортен, това са преди всичко неговите жители. От своя страна гостите също не са дошли с празни ръце. Господин посланник Георги Панайотов прочете поздравителни адреси от българското посолство в Молдова, от името на Росен Иванов, председателят на Държавна агенция за българите в чужбина, и поздравителен адрес от доктор Божидар Димитров, министър без портфейл в Република България. Василий Иванович Плагов, председателят на Тараклийски район, отбеляза, че Кортенци са ненадминати виноградари и подари компютър за селото. Федор Степанович Каби, председателят на българската община в Република Молдова, за детските ансамбли подари DVD с микрофон. Гостите от село Паркайско в Софийски район и от село Викторовка, Кантинерски район, връчиха на